Егати, над час е тук на излизане от селото беше опашката. И така, добре, бе, то си троян вижда, че няма го пуснат да завие надясно към магазина. Шо е ка... А, пуснаха го. Е, да, тия хора не е истина, просто такова. Е така се прави революция. А ние някакви платени такива. Пет човека се събират. Цяла Франция гори в момент. И това е вече трета седмица. Просто е сериозно положението, не е тъшак изобщо. Един час загубихме. Ай!